Има дни, като днешния, в които косата ми просто не застава на никъде. Наелектризирана е и стърчи на всички страни. Това е само едно от проявленията на статичното електричество в ежедневието. Днес обаче ще си говорим по разбираем начин за ESD в електронната индустрия. Как да се предпази производството от пагубното въздействие на статичното електричество върху електронните компоненти. Терминът електростатичен разряд означава внезапен поток на електричество между два обекта, които имат различни електрически заряди. Това разреждане може да възникне, когато има натрупване на статично електричество върху обект и след това този обект влезе в контакт с друг предмет или повърхност. За да се разбере по-добре ESD, е полезно да помислим как работи статичното електричество. Статичното електричество се създава, когато има дисбаланс на електрически заряди на повърхността на даден обект. Това може да се случи, когато определени материали, като пластмаса или гума, се трият един в друг, причинявайки прехвърляне на електрони от един материал в друг. Единият материал става положително зареден, докато другия е отрицателен. Когато тези заредени обекти или повърхности влязат в контакт един с друг или когато има непосредствена близост между тях, зарядите се опитват да балансират. Това може да доведе до внезапен поток на електричество, известен като електростатичен разряд. Често се усеща като лек удар или искра. ESD може да бъде проблем, защото може да повреди чувствителни електронни компоненти, както компютърни чипове, интегрални схеми или електронни устройства. Тези компоненти са проектирани да работят в рамките на специфичен диапазон от напрежение и едно ESD събитие може да надхвърли тези граници. Така може да причини катастрофична повреда, което означава напълно унищожение или смърт на компоненти. За да се предотвратят щетите от ESD, се предприемат различни мерки. Те включват използването на антистатични материали, като постелки или каишки за китки, които разсейват статичния заряд. Използват се и специални процедури за работа, като например заземяване на работното място, изолиране на рисковете, предиктивна поддръжка с измерване показателите, пряко свързани с ESD. Освен това, в предприятията, работещи с електроника, се разработва и въвежда програма, утвърждаваща процедурите, които стандартите за работа в зони защитени от ESD изискват. Също така се обръща внимание на обучението и сертифицирането на персонал. В обобщение можем да кажем, че ESD е внезапният поток на електричество между обекти с различни заряди. Той може да навреди на чувствителните електронни компоненти. Могат да се вземат превантивни мерки, за да се сведе до минимум риска в производствата. Не забравяйте да вземете подходящите мерки във вашето производство. Днес вече бяхте заземени, но за повече информация може да се свържете с нас на посочените контакти.